Аз съм ProMaster BG и днес ще ви покажа инфокус, който е много лесен. И да започваме. Сега искаме и зрител. Така ще правя да ми казва стоп. В случай аз ще го правя, защото нямам зрител. Произволен избора. Примерно ето тук. И оставям първата карта, която е с лицето нагоре. С гърба нагоре, извинете. Ето така. Ето така се вижда. Това го повтаряме 4 пъти. И пак казвам, избор е произволен. Така. И последния път. И така, сега да видим кои са картите, които са избрани. В случая те са 4 асака. Ето. Така, нека пристъпим към инструкциите. Трябва да имате ето такава карта с двоен гръб. В случай ако нямате, може да вземете две карти и така да ги лепнете с тиксо. Но ако имате, това е по-удобният вариант, след което правите ето това нещо. Нали, след трябва да е разбъркано. Взимате двете еднакви аса, които смисъл по боя, и ги слагате с лицето нагоре. След което слагате двойната карта или тази карта, която имате, и другите две карти, само че не така, нали, както е с лицето нагоре, а с лицето надолу. Ето това трябва да стане. Ето и тук. Нали, ето как трябва да е. Двете са, двойната карта и другите две аса. След като следвате инструкциите, тук наистина е произволен избора. И следвате. След което внимавате да не се види картата, дръжте здраво тестето, защото ако направите така и може да видите асата без да искате. И вие така слагате асаците. Нали, първото, после второто и така. Сега ще го направя набързо. И накрая може да разстиляте, обаче стана много хубаво разстилянето, защото до отдела не ставаше много хубаво, нищо. И може да извадите картата, нали, и оставяте. След като, нали, показвате, че са 4 аса. Обаче, понеже знам от опит, приятели са любопитни, искат да видят дали няма нещо в тесто. Как да прикриете тази карта? Нали, обръщате тестето да разстиляте и побутвате тази карта, ето така малко навътре. И дърпате и в случая излизате чист. Сега ще ви покажа как е отгоре. В случая излизате чист. Така, и това беше от мен, аз съм ProMaster BG. Абонирайте се, харесате и чао!